Община Петрич скоро ще се похвали с нова градска градина до болница Рокфелер. Проектът е на стойност 4 милиона и 800 хиляди лева безвъзмездна финансова помощ от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Наш екип провери какви са настроенията сред петричани. Видяхме ви, че тук се разхождат и с новата градска градина на Петрич. За първи път ли идвате тук? Не, ние сме от Петрич, но живеем в София и около през 2 месеца посещаваме града. Кажете ни сега, че тук и ние Петрич вече имаме нова хубава градска градина тук в района. Да, аз мисля, че това е страхотно нещо, което се направи за града, тъй като преди това, идвайки тук, нямаше просто къде да заведем децата, да карат колела, тротинетки и... Моето мнение е, че е много добро. Тук сега за първи път ли минават от тук? Не. Или редовно карате? Редовно. Харесва ли тук в новата градска градина на Петрич? Да. Често ли карате тук? Да. Харесва ви? Тук баби, дедовци идват, така ли? Да. И какво да? Катерим се на стената, храним патките с хляб. А тук и патки ли има? Да. Патки, лебеди и така. Харесва ви тук? Да. И ще идвате по-често? Да. Да ни кажете за новата градска градина, харесва ли ви, доволни ли сте? Ами да, харесва ми, доволна съм, но се надявам повече да се пази. За да може всички да се възползваме от нея, както по-младите майки с деца, така и по-зрелите хора, които искат да се разхождат на чист въздух, на зеленина и така. Вие за първи път ли идвате в тази градина? В принцип, откакто е направена, идваме вече за няколко пъти. От София биете път до тук? Не бием от София път до тук. По принцип аз съм от тук, живеем в София. Да, когато идваме на гости, посещаваме и градината. Какви са коментарите във вашето семейство, близки и родини? Как коментират новата градска градина тук на Петрич? Харесва им. Както виждате, е доста оживено. Децата се забавляват. Новата градска градина е разположена на 54 декара и има 2 официални входа. Припомняме, че имаше идея сградата с 2 кули на Васил Бошков да е фасадна за градската градина, което обаче беше осуетено. В съседство на новата градска градина на площ от 2 декара, друг петрички бизнесмен ще строи цял комплекс от къщи за гости в стил възрожденски Петрич. Първа копка на грандиозното строителство беше ударена през есента на 2018 година от кмета на община Петрич и тогавашния заместник-председател на ГЕРБ Цветан Цветанов. Фирмата изпълнител обединение БГКО. Самият проект мина пред доста перипетии. Крайният вид на новата градска градина се различава от начално заложения проект, имало и разправи около терена, на който се строи. След това самата поръчка за строителство мина обжалване през Комисията за защита на конкуренцията.